Супер! Супер, за това Много говорим. добре. Аплодисменти! Гледай, моите даже и са местят, моите са плаващи. Имам чувство, че имам вода в капачката. Виж как ми се пада отпред. Абе, Рачков, ти не си като Ники Минаж, бе, ти си като Мишлен, бе. Това е страшно, бе. Добре, хубаво е. Така. Чакай се видя на телевизията. Криско, какво аджеба, тук е по-добре, какво аджеба мислиш ти? Ти си говоряш, се намествам. Какво искаш да си кажа? Какво мислиш? Аз съм мръсна милионерка. Какво ме интересува? А дремите? Да, какво мислиш за твоето изпълнение? Имам граните. Добре? Гласувайте за господа, Криско. На 17,404. Очакваме. Понеже бяхме много добри, очаквайте нашето турне. 16 юли Приморско плажа. 17 Китен Робата. 18 на Ахтопол на гарата. И 19 финал на остров Пукет. Прикмета. На площада при кмета. Тайланд. Айде да чуем и журито Как сега. самяташ? И така. Хилда? Ужас. Ами, Криско, това не е песента, която ти отива най-много, както ти казах за предишните, но ти се справи човек блестящо с тази задача. Блестящо. А как научи този текст? Как научи?